Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, поздрави от Варна. Добре дошли с началото на третия кръг от елитната първа лига в МФЛ Варна. Пред вас виждате вече и отборите на любимец 13 и балерини, които ще открият днешния трети кръг. За вас ще коментира днес Илиан Койче, за мен ще бъде удоволствие да бъдем заедно в следващите няколко часа. Пет страхотни двубойни очакват и днес. Виждате и съдиите. Краси Николов, добре познат ви вече, дебют ще направи Мишо Михайлов. Като негов помощник. Поздравяват се капитаните. И всеки момент ще бъде даден и началният сигнал. Не само този матч, но и на днешния състезателен ден. Ето го и него. Ви запознае с съставите на двата отбора. За любимец 13 ще стартира Галин Милков на вратата и полеви състезатели Росен Денков, Александър Бачваров, Камен Алексов, Диан Йорданов, Христо Недялков, Юрий Йорданов, Такфор Меракян, Борислав Рангочев, Мануел Тахмисиян, Атанас Атанасов, Николай Байчев и Иван Атанасов. За отбора на балерини днес дебют на вратата ще направи Велислав Маджаров. Междувременно опасна ситуация за зелено-белите от любимец 13. Извършено е обаче нарушение в атака. Дебют за балерините прави Велислав Маджаров на вратата. Пред него Иван Петков, Марин Димитров, Емил Дончев, Симеон Георгиев, Радослав Монев, Николай Илиев, Радостин Салов и Пламен Владимиров. Междувременно Симеон Георгиев се откъсна сериозно. Бе извършил нарушение срещу него от страна Тахмисиян. Симеон Георгиев, голмайстора на тима на балерините до момента през сезона. Именно той ще изпълни и пряк свободни удар. Има претенции от щаба на небесно-сините за картона. Симеон Георгиев сега залага. Ще изучим от това положение. Рангочев сега гардира кълбото. Чисти в предни позиции, но тук пред тялото на Георгиев успя да изчисти Байчев. Постепенна атака за балерините, небесно-сините, които трябва да се оттърсят от сериозния шок, който претърпяха в края на предишния си матч. Тези от вас, които бяха заедно с нас предишния понеделник, може би си спомнят нещастната загуба с 1-2 от тима на Лудогорец Доброплодно. С гол в заключителните минути на съперника. Контратака сега за любимец, удар по земя и първа добра намеса за Маджарова в днешната среща. Балерините, които стартираха с категорично 4-2 срещу тима на Сот Диеси. Много опасно мина този удар. Маджаров планжира, за да бъде сигурен, че топката лети в аут. Подновяват сега балерините постепенно. Раздаде Петков надясно. Не успяха обаче да се организират по най-добрия начин небесно-сините и любимец подновява с странично подаване. Тъч. Свободен удар сега в полза на зелено-белите. Тахмисиян залага топката. Започнах да ви разказвам за добрия старт на балерините в първия кръг. Успеха срещу Сот Диеси с 4-2, когато Симеон Георгиев и Радостин Савов, както и автоголове на Цветомир Димитров и Тодор Георгиев, донесоха победата. За балерините, които сега опитаха контратака, беше обаче спряната в зародиш от Мануел Тахмисиян. Все пак отново топката е във владение на небесно-сините. Петков подава пред към Дончев, който обаче изпрати силно кълбото в аут. Много добър удар с глава на Байчев и поредна стабилна намеса на Маджаров на вратата. Много постепенен натиск за балерините и отново в краката на вратаря Галин Милков, който съвсем спокойно можем да наречем най-добрия вратар за първите два кръга. Не за друго, ами защото Милков не е допуснал нито един гол до момента в двете срещи. Най-добрата защита съответно, разбира се, и за любимите 13, които могат да се похвалят с интересната голова разлика от 2-0
Добро спасяване сега на Милков. Нямаше обаче там кой да донесе добавка. Правилно стабилно спасяване на Милков. 14 спасявания осъществи той за тези две срещи на любимец 13. Спомнете си, може би, успеха срещу Макао в първия кръг, когато зелено-белите наделяха с 1-0 след автогол на Цвятко Цветков. В предишния сблъсък срещу Пекарни Чочо. Зелено-белите, които сега отново организират контратака, забавена от Рангочев. Зелено-белите наделяха с гол в последната минута на Иван Атанасов. Така любимците с две на утрени победи. Контратака за Балерини. Симеон Георгиев пробива. Има свой отбор в наказателното поле. Страхотно спасяване на Милков отново. Закова кълбото в ръцете си Милков. Много добра двойна намеса. Рангочев сега се опитва да организира контратака. Губят обаче зелено-белите средата на терена. На страхотна скорост развиват Балерини своите атаки. И си проличава тяхното предимство от към бързина. Също смело можем да кажем по-тежките състезатели на любимец 13. Яков чисти в предни позиции. Намери Рангочев. Тук обаче имаше игра с ръка. Забеляза съдията Краси Николов. Непозволеното действие от страна на Рангочев. И свободен удар в полза на Балерини. Дончев подновява към Петков. Остро напред. Беше фаулиран в гръб обаче. Бранителен на любимец 13. Диан Йорданов. Балерини, които в предходния втори кръг загубиха по изключително неприятен начин от отбора на Лудогорец Доброплодно. Загуба, за която ви споменах вече. Тук се размина Байчев много сериозно с топката. Имаше неразбирателство между вратар и защита. Определено остана Маджаров на вратата. А неговите бранители очакваха може би негова намеса. Георгиев сега се опита, успя да отнеме кълбото. Владимиров е на добра позиция, напредва сам в наказателното поле, подава на втора града и това е гол! Страхотно попадение за Балерини. Николай Илиев открива голата си сметка за този сезон. Страхотно подаване от страна на Пламен Владимиров. Първо попадение и в мрежата на Галин Милков през кампанията. Ще трябва да подновят любимец 13 от центъра. Сториха го вече 1-0 в полза на Балерини. По-добрата активност от страна на небесно-сините от началото на срещата си пролича красноречиво няколко опасни, повече опасни положения. Отново опасно изваждане на фланга към Владимиров. Претенции, но тежа в полза на любимец 13. Много добра комбинация между Пламен Владимиров и Ники Илиев за гола. Отново засуетяване в отбраната на любимец. Рангочев обаче сега влиза навътре. Не успя да намери свой съотборник и Георгиев подновява. Подава към Владимиров. Кой ще бъде първи там? Долу Владимиров стреля. Стабилно намеса в отбрана от страна на Меракян. Дончев ще поднови с странично подаване. Още назад. Към голмайстора Илиев. Илиев изчаква най-по-добра възможност от свой съотборник. Разигра с Дончев. Отново Илиев. Върнато е кълбото назад към Маджаров. Маджаров, който също се намеси решително в началото на матча. И това негово спасяване определено повлия, тъй като към момента много интересен опит от страна Дончев да намери абсолютно останалия сам в предни позиции Владимиров. Но достигне обаче може би усилия или разстояние. Отново Владимиров сега се бори с Меракян. Илиев пробива. Извършено нарушение става Меракян срещу него. Свободен удар в полза на небесно-сините, които припомням и водят с 1-0 именно с попадението на Николай Илиев в 7-та минута. Построява Галин Милков стената пред себе си. Двама души застават там. Покриват неговия ляв ъгъл. Остро подаване към Владимиров. Отново Илиев. Дълга топка в страни. Петков обаче не успя да си спре. И Меракян ще опита да организира контратака. Подава към Техмисиан.
Блокиран обаче беше той страхов спасен на Милков. Сериозен пропуск на Петков. Много сериозен пропуск на Петков. Попадна топката на по-слабия му десен крак. И не успя да учи той очертанията на вратата. Контратака обаче отново за балерините. Много хитро успя Георгиев там да премине през съперник. Тъж се пак в полза на балерините, след като Любимец 13 успяха да преотвъртят атаката на време. Отново Петков. Изигра към Дончев. Лошо, лошо първо докосване на Владимиров. Му се получи стезателя, който асистира за първото попадение в този матч. Първо попадение припомня в мрежата на Милков през този сезон. И много, много по-сериозно начало за балерини, които отново пресират. Върна топка към Милков. Успява там Байчев да се спре. Но отново загубиха притежанието на топката. От Любимец 13 извършваме нарушение отново. Сигнал от страна на Мишо Михайлов. Изпълниха всъщност. Връща съдята Михайлов клубото назад, за да се изпълни от правилното място. Това ли ще опита директен изстрел от там Петков? Напротив, направи го. Реши да не ме послуша. Но Галин Милков предвидливо, видя, че кълбото лети в аут, доста далеч от неговата лява града. И сега опитният вратар изчаква подредбата на неговите съотборници, за да изпълни този аут. Изнесли се в предни позиции от Любимец 13. Стигнаха сега до тъч зелено-белите. Подавай назад. Хубав изстрел. От страна на Тахмисиан и спасяване на Маджаров. Кълбото летеше към неговия ляв ъгъл. И с плонж на близко разстояние успя Маджаров да предотврати първо попадение в своята врата. Не само в този матч, но и през сезона, тъй като в предишните две срещи на вратата на небесно-сините пази. И от култовите вратари във Варна Добромир Господинов, национал по плажен футбол. Наблюдавали сте го вече в ефира на BMB Action. Междувременно балерини отново с бърза контратака. Владимиров е абсолютно останен сам. Спечели си го в удар. Трябва да бъде изпълнен обаче наново той, тъй като има смяна в състава на балерините. Появява се Марин Димитров. Излиза Иван Петков. Късно подаване. Опит на Георгиев да реализира третото си попадение през този пети сезон на първа лига в МФЛ Варна. Балерини, отбор с сериозни традиции в турнира. Многократен медалист в състезанията под егидата на мини футболна лига Варна. Любимец 13 пък е тим с много сериозни традиции, вече над 10 години в различните разновидности на футбол и мини-футбола в морската ни столица. От опит в футбола в зала, но не е стандартния футзал. Междувременно Дончев! Дончев стреля много опасно, но Галин Милков се разтегна в ключовата секунда, за да отрази. И стрела контратака сега за Любимец, като тищо дойде тя. Байчев стреля и изравнява! Страхотен гол на Николай Байчев. Тази контратака, която дойде абсолютно от нищото. И зелено-белите са обратно в този матч. Един на един. Яхте и повторението на ситуацията. Изведнъж озлага се двама души от състава на Любимец 13. Сами срещу вратаря Маджаров. Като нямаше какво да направи за един на един. Тук се намеси добре Алексов. Нагов удар отново в полза на балерини. Сериозен, много сериозен пропуск на Марин Димитров. Беше изпуснат той от защитата на Любимец. Беше задължен да вкара, за да върне обратно аванса на тима си, който беше изгубен от нищото. Алексов сега подновява. Това се да разиграят по земя, нещо, което не им се получава до момента, много сполучило по време на този матч. Добра намеса на Димитров, контратака. Има свободен съотборник и в дясно Владимиров, дебнат наказателното поле.
Георгиев не можа да разиграе с него. Илиев сега пробива като Дончев. И това е нов гол. Ето го и третия гол на Симеон Георгиев през този сезон. Като че ли го предрекох, Симеон Георгиев прави резултата 2-1. Вижте повторението, страхотна асистенция на Дончев, който с нещо средно между изстрел и центриране намери главата на Георгиев. И резултатът вече е 2-1 в полза на Балерини. Прекалено малко, малко повече от минута, продължи равенството, разбира се. Отбора на Балерини отново води. Малко неумело изчистване междувременно на Дончев, който въпреки това асистира за гола преди малко. Така няма за какво да му се сърдят неговите съотборници. Няма нито един състезател на любимец наказателно поле. Сега се включва двама, подаване към Алексов, аут. Падението на Георгиев бе факт в 15-та минута, така че не ни остава много. 5 минути до края на това първо полувреме. Припомням ви, разбира се, уважаеми зрители на Билан Биекшен. Мини футбола се играят по две полувремена от по 20 минути с кратка почивка между тях. Специфични правила за този спорт. Между време Владимиров се опита да се промъкне зад отбраната на зелено-белите. Алексов го спря обаче умело. Отново Дончев опита да нацели вратата на Галин Милков. Милков, който се отличи вече с няколко спасявания спрямо изстрели, отправен именно от Дончев. Милков сега разиграва. Подаване в предни позиции към Диан Йорданов, който загуби обаче. Намеси се там в лезвие преди малко Радостин Савов. Савов, който вече има едно попадение на сметката си през тази кампания. Разписа се той в първия кръг. Същото има Сот Диеси. Но Савов сега подава към Марин Димитров. Остро подаване, не стигна обаче скоростта, както и мястото на Владимиров, за да достигне до кълбото. Отново атака за любимец Йорданов. Опита остър паз в центъра. Майстор е Симеон Георгиев. Пресече подаването. Смяна в отбора на любимец 13. Връща се опитният Тахмисиан, който не само предлага стабилни намеси в отбрана, но се включва нерядко и в атака. Галин Милков сега с въздушно подаване. Стабилна меса на Донче във въздуха, там където той се чувства най-сигурен. Тъч в полза на зелено-белите. Рангочев, който също се е появил, бил фаулиран в гръб. Сериозна ситуация. Виждате, че любимец 13 тук междувременно е спортсменска проява. От страна състезател на любимец 13. Трябва подхожда по такъв начин любимците. Беше спряна играта. Именно Тахмисиан, за когото ви говорих преди малко с неговия опит, ще опита директен изстрел. Двама души са застанали като стена пред Маджаров, покриват неговия десен ъгъл. Марин Димитров пък е застанал до лявата града. Там покрива и Йорданов. Удар на Тахмисиан и кълбото, което беше изчистено от стената, срещна и покрива на спортен комплекс Гетсби, където се провеждат тези двубои. Най-атрактивната надпревара. О, тук по-събарен от страна на Алексов. Няма обаче нарушение според съдийския дует. Поне ми се стори, че бе натиснат Симеон Георгиев от Камен Алексов. С една ръка го натисна надолу, но това вече няма значение. Продължава двубоят с странично подаване в полза на Балерини и Димитров си залага кълбото. Разиграват в задни позиции. Тук обаче Дончев, ако съм уверен, тръгна напред. Тахмисиан. Четирима. Впечатляващо. Не успя обаче да извади кълбото напред Христо Недялков. Недялков назад към Алексов. Тахмисиан сега. Симеон Георгиев дали ще успее да организира бърза контратака. Нарушение от страна на Алексов. Няма да бъде декориран обаче той. От Мишо Михайлов. Прях свободен удар в полза на балерините.
Изпълнител на нарушението ще бъде отново Дончев, който записа вече днес на сметката си една асистенция. Оглежда се той за по-добри възможности. Да, настрани към Марин Димитров. Пита директен изстрел Димитров. Не се получи обаче. Дигна се темпото в матча. Тук лоша намеса на Маджаров. Пожира, той не беше сигурен от кого и за топката. Пламен Владимиров сега успя да се измъкне от Алексов. Дружни действия обаче на Алексов и Рангочев преотвратиха. Недялков сега. Преждевременно приключи тази атака. Страхотно спасяване на Галин Милков. О, колко бързо се развиват ситуациите от едната врата пред другата. Опита Радостин Савов да подаде. Беше блокиран обаче своевременно. Добрата намеса на бранител на Любимец. Броени секунди остават! На косъм бяха балерините от нов гол. Успява да се подадат отново. Саво стреля. Ето го и последния съдийски сигнал. Затова вълнуващо първо по време. Много интензивен двубой между отборите на Любимец 13 и балерини. Небесносините се оттеглят с един гол преднина, след като Николай Илиев открива в 7-та минута. След много добро подаване на Пламен Владимиров в наказателното поле. Николай Байчев при една изненадваща контратака изравни в 14-та минута. Но само минута по-късно Симеон Георгиев възстанови преднината за балерини след асистенция на Емил Дончев. Всеки момент Мишо Михайлов ще даде и началния съдийски сигнал за второто полувреме. Изключително атрактивни първи 20 минути на първата среща от програмата на третия кръг в елитната първа лига на НФЛ Варна. Три гола си размениха общо отборите на балерини и Любимец 13. Ето го и началния сигнал. Спортсменски в предни позиции подаваха топката балерините и дава част на своя съперник да организира първата атака през втората част. Любимец до момента с две победи, припомням ви, от по 1-0 в шампионата. Допуснаха обаче днес първи попадения в мрежата на Галин Милков и то цели две. Тъж в полза на балерините. Докато небесно-сините, които започнаха с победа срещу силния отбор на СОД ДСИ, пуснаха злощастно поражение в предишния си матч срещу отбор на Лудогорец Доброплодно, когато допуснаха два бързи гола за последните 3 минути. Не си личи обаче да са потиснати от този факт. Определено са се възстановили Емил Дончев и компания от неприятното поражение, което претърпяха точно преди седмица. Сега разиграват отзад именно Дончев и неговия съотборник в отбрана Петков, който сега обаче беше прескочен и много красиво попадение на Борислав Рангочев. Тук според мен много лошо позициониране на Петков. Остави той Рангочев зад гърба си.
и седмицата на зелено-белите изравни резултата. 2 на 2. Старт, който всеки зрител, всеки фен на мини футбола би могъл да си пожелае. Интригата се завърна с всички сили в този матч. И си попадение на Рангочев, прекара той топката между краката на Маджаров. С този изстрел с глава. По-малко от метър разстояние от вратаря. Нямаше той никаква възможност за реакция. Или поне не адекватна. Дончев успя да предотврати поредната атака на зелено-белите. И сега Илиев подава към Георгиев. Взиграе към влезлия Монев. Просто подаване на Дончев, който беше спряно. Своевременно. Лоша първа намеса на Милков, който обаче лоша намеса отново тук на отбраната, но Байчев с уникален пропуск. Трябва да се възползват любимец максимално тези ситуации, тъй като определено са малко. Алексов стреля сега. Стабилно заставане на Дончев. И изведнъж любимец се втурнаха, видяха сериозна пробойна в отбраната на балерини. Като по-скоро купите ме на психическа основа. Рангочев тук не успя да си спре кълбото. Тъч в полза на небесно сините. 2 на 2. Определено ни очакват атрактивни. Че по-малко от 20 минути. В откриващия двубой от третия кръг на елитната първа лига в МФЛ Варна. Още 4 двубоя ни очаква днес. От кой по-интересни. Веднага след този матч ще стартира дербито на този кръг. Един от класическите сблъсъци на варненския мини футбол между съставите на ЦСКА и Макао. Междувременно опит за изстрел с Сана Петков. Прекалено далече мина от вратата на Глен Милков. Рангочев, който се разписа преди малко, се опита самостоятелно да премине през Дончев. Не му се получи. Дончев разиграва с Маджаров. Добро подаване към Петков. Георгиев там остава за Монев. Дончев отново. Добри комбинации между балерините. Страхотно спасяване на Милков с глава. Не съм сигурен дали осъзна какво направи вратарят с виолетовата фланелка. Монев сега. Разминаха се. Един след друг. Илиев и Георгиев с кълбото. А Милков се кара на своите съотборници. Трябва да бъде похвален стражът за впечатляваща намеса. От преди секунди. Постепенна атака за зелено-белите. Фал. Фал от страна на Петков. Не е съгласен той обаче с решението на Мишо Михайлов. И свободен удар в полза на любимец. Алексов. Изчаква. По-добра подредба с отборниците си. Успятах Мисиян да отправи изстрел с глава. Стабилно спасяване обаче на Маджаров. Не успяха обаче неговите съотборници да се възползват от владението на топката, което обаче сега си възвърнаха. Моне с бързо подаване към Георгиев, който обаче не беше готов. Този мач ще бъде последван, както вече ви казах, от сблъсъка между ЦСКА и Макао. След което ни очаква предното здраво дерби между Лудогорец, Доброплодно и Сот Диеси. С начална част около 20:40. Около 21:30 пък ще започне двубоя между Дубова и Волов, четвърти от нашата програма, и последния сблъсък от 22:20. Сблъсъка между Годзила и Пекарни Чочо. Топката е във владение на любимец 13. Разигра там Йорданов назад. Като обаче балерини да си върнат кълбото. Нескопосени действия от страна на двата отбора. Раздаваха си топката във въздуха. Нито един от тях не успя да установи контрол над коженото кълбо за повече от секунда. Сега странично подаване Дончев към Маджаров. Успя да намери той Монев, отново Дончев.
Тръгна Илия в предни позиции. Намесва си топката и стрел от десния крак. Намесва на Алексов в отбрана. И изчисти там. Бранител на зелено-белите. Разиграват отново небесно-сините. 2 на 2. Резултат, до който се стигна абсолютно изненадващо. Два гола като от нищото реализираха любимец 13. В моменти, в когато определено по-добрия отбор на терена беше Балерини. И с изненадващи контратаки и стрел на Радослав Монев. Много-много далече обаче премина топката от вратата на Милков. Поредни смени. И постепенна атака за любимец 13. Трябва да избягва тези подавания по земя. Любимец 13 личи си, че се по-слаби в разиграванията от бързи и техничен отбор на Балерини. Адо в полза на небесно-сините. Маджаров сега изчаква. Разиграва с Дончев. Търси остро подаване в предни позиции Дончев. Алексов влиза сега напред. Дълго подаване към Рангочев. Има нарушение. Опасна игра от страна на Георгиев. Е отсъден от Мишо Михайлов. Разчитат и на статичните положения. Зелено-белите. При една добра подредба в атака, защо не? И да се случи пълния обрат в този матч и за първи път любимец 13 да поведе в резултата. Алексов сега. Лошо подаване на Алексов, което може да веде до сериозна контратака в полза на Балерини. Владимиров подава към Савов. Страхотно спасяване на Милко за пореден път. Излезе, направи две крачки вратарят. А сега любимец в предни позиции. 3-2. Спасяване на Маджаров. Добра намеса на вратаря, който понжира предвидливо в левия си ъгъл. Направи шпагат. Стража и предотврати трето попадение на своята мрежа. Тук няма нарушение. Срещу Тахмисян. Сигурност нямаше повод да отсъди Михайлов. Свободен удар в полза. В случая Дуспа, разбира се, тъй като евентуален фаул би могъл да бъде в наказателно поле. Нямаше поводи да отсъди Михайлов. Подобен фаул. Успокоява сега страстите главният съдия. Играта ще бъде подновена с странично подаване. Любимец се разиграват в задни позиции. Милков хвърля напред. Рангочев сега! Тук можеше да има много атрактивен автогол. Ъгов удар в полза на любимец. Върна топка назад. Тахмисян връща към Галин Милков. Спокоява на гърди той. Но изчисти в тъч. Неточно. Опропастиха своята възможност. Любимец 13 и сега дават възможност на съперника си да атакува. Савов опита да намери Марин Димитров. Контратака сега за любимец 13. Не сполучи в опит на Йорданов да пробие. Георгиев. Камилиев. Търси Маджаров. Разиграва към Дончев. Върнат беше Дончев и се засуети. Удар на Алексов на втора града. И ето го, пълни обрада в този матч. Борислав Рангочев с второто си попадение се възползва от грешката на задни позиции на Емил Дончев, който не успя да си спре кълбото. Той излезе в тъч, а при последвалото изпълнение любимец 13 повежда за първи път в тази среща. 3 на 2 за зелено-белите. Голмайстор Борислав Рангочев. Има още време обаче пред тима на Балерини. И за да върне не само това попадение, но евентуално и да спечели. Виждали сме всичко в мини-футбола. Илиев сега разиграва. Меса в отбрана. Алексов и Милков се справиха там заедно. Лъв удар в полза на Балерини на задна града. Намеса на Милков във въздуха. Милков изчаква за по-добри възможности. Неговите съдоволници се подарят. Опит за атака през центъра за любимец 13. Подаване в центъра сега. Вижте, има изстрел.
Ох, размина се тази топка, облиза буквално левия страничен стълб на вратата на Маджаров, който обаче го бе покрил. Дончев сега разиграва напред към Илиев. Извършва нарушение срещу бранителя на небесно-сините. Техмисиан е отчуден. Имаше си обаче 100% нарушение в полза на балерините. Рангочев застава единствено като стена там. Отбора на балерини в предни позиции. Савов. Питва между двама. Подава към Илиев. Той си залага топката. Какво попадение. Останах без думи. Страхотен гол. В полза на балерини. Топовен изстрел на Илиев, който като от нищото просто влезе в вратата на Галин Милков. 3-3. Какво повече могат да ни предложат тези два отбора? Страхотен гол на Илиев. Второ попадение за него в тази среща. Резултатът е изравнен отново. Дончев сега. Много лоша намеса отново на Дончев. Този път Манджаров обаче го покри. Предвидливо излезе вратаря. И сега Дончев се реваншира. Хвърляки се на шпагат. Манджаров уви! Макар и при втори опит. Неубедително излезе вратаря първоначално. 7 минути остава до края на този матч. Алексов сега се хвърли в краката на Савов и изчисти кълбото в ъглов удар. Какво още ще се случи? Задавам си този въпрос. Какво ли не видяхме в този матч? Два пъти повеждаха балерини в срещата. Пълен обрат обаче бе осъществен от любимец. Топовният шут на Ники Илиев изравни резултата. Дали отново балерини няма да си върнат преднината? Остро подаване на втора града. Георгиев успокоява топката към Дончев. Поредното остро подаване в него стил, което обаче не се получи. И любимец 13 ще подновява с аут, който Галин Милков ще изпълни. Докато за предишните два мача Милков не допусна нито един гол. Днес трябваше да извади кълбото. Цели три пъти от мрежата си. Не се получи контратаката на любимец. Георгиев е прекъснан в зародиш. Подновяват обаче зелено-белите. Бързо им бе отнета топката. Илиев пробива самостоятелно. Илиев, който е основната причина балерини са в този матч. Два гола на номер 23 от състава на небесно-сините. В център разиграват любимец. 13 лошо връщане междувременно. Успяха да се възползват максимално. Сега пробива Савов. Тъж в полза на балерини. Малко повече от 5 минути до края на този сблъсък. И не успяха балерини да стигна до нещо повече и в тази атака. Много дългото подаване на Алексов и намери негов съотборник. А преста на любимец се получи, макар и за кратко. Илиев се оглежда, подава на Дончев, той разиграва с Маджаров. Маджаров рита напред, успя да намери Владимиров. Меракян там обаче се намесва, Байчев стреля. Аут. Бързат вече и двата отбора, защото знаят, че не остава много до края на този матч. Самостоятелен пробив на Георгиев, намира Владимиров. Връщане назад, Милков чисти. Добра намеса на Сало в отбрана. Ай, кълбото е излязло в тъч. Алексов ще стреля директно. Хубаво спасяване. Стабилна намеса на Маджаров. Успя той да хване топката в обятията си на земята. Нещо, което особено в мини футбола не се получава толкова лесно. Предвид малките разстояния. Тъжа в полза на балерини. Илиев в центъра. Подава към Владимиров, който само в наказателното поле не успя да реализира тази ситуация. Много чисто голово положение за Владимиров, който беше на по-малко 2 метра пред вратата на Милков и не успя да се възползва по най-добрия начин. Много Милков лихте напред. Предвидливо успя Георгиев да остави кълбото, беше посъветван от вратаря Маджаров, който сега излитва топката в предни позиции, намери Владимиров.
Не се получи обаче триковата му комбинация. Той искаше да осъществи с Илиев. Сяло се намесва там. Пробива през центъра. Разиграва към Илиев. Дали Илиев няма да опита да запише хетрик. Не се получи. Георгиев. Към Владимиров. Блокиран беше Владимиров предвидливо от Меракян. Много добра намеса на отбраната на любимец. Изглежда зелено-белите са доволни на този резултат и ще бранят точката до края на матча. По-свежи изглеждат съперниците им от Балерини. Нова атака за небесно-сините. Илиев. Свободен Георгиев в средата. Предпочете обаче да разиграе с Владимиров, който пореса към Георгиев. Изчистена беше топката. Меракян сега се е захванал там с Георгиев и беше задържан в гръб. Но от нападателя на небесно-сините. Смени в отбора на любимец 13. Свободен удар в полза на зелено-белите. Двама в предни позиции. Байчев и Рангочев са там. Лоша намеса на Маджаров и това е попадение на Байчев. Трябваше по-сполучиво да се намеси Маджаров. Той просто изчисти топката в Байчев. И резултатът е 4-3 в полза на любимец. Видяхте и на повторението. Това е чакаше Маджаров. Резултатът е 4-3 в полза на зелено-белите. Две минути остават до края на тази среща. Владимиров сега ще успее да си измъкне чиста позиция. Преодолява един съперник. Засвети се обаче малко там. И това е странично хвърляне. Или по-скоро аут. Милков подрежда. Съотборниците си не се хвърлят в предни позиции. Подарени са по-скоро дефанзивен план на зелено-белите. Тахмисиян сега бързо се връща. Единствено Рангочев пресира. Дончев бърза. Удар на Дончев. Високо над вратата на Галин Милков. Много малко остава вече до края на този матч. Милков не бърза изобщо изпълнението на този аут. Разигра с Алексов. Удар на Алексов. Дончев чисти в тъч. Трябва бързо да се опитат небесно-сините да спечелят топката, за да успе да организират атака, която да спаси точката в този матч. Тъж в полза именно на Балерини. Савов тръгва на контратака самостоятелно. Фаулиран беше от Рангочев. Олуин трябва да играят в момента. Балерини и всички състезатели трябва да влязат в половината на съперника. Всичко или нищо е ситуацията в тези заключителни секунди от матча. Дончев сега добре преминава самостоятелно. Фаулира обаче Диан Йорданов. Фаулов атака. Немил Дончев. И отново Галин Милков. Бавно, спокойно. Не бърза изобщо изпълнението. Подаде към Алексов. Той се опита да изчисти. Грешка. Спечели си Владимиров ъгъл в удар. Разиграва към Савов. Изчистена топка сега, която лети в аут. А това е последният следински сигнал за този матч. Един невероятен сблъсък откри днешната програма на третия кръг. В първа лига на МФЛ Варна. Любимец 13 победи с 4-3 тима на Балерини. В изключителен матч 7 гола паднаха в двете врати. След като Ник Илиев даде преднина небесно-сините през първата част. Ники Байчев изравни в 14-та. Симеон Георгиев отново изведе Балерини напред в 15-та минута. Така приключи и първата част. Като от нищото обаче Рангочев с две попадения обърна резултата в полза на любимец 13. Ник Илиев обаче с тупен изстрел изравни в 38-та минута. А буквално в последния момент Ники Байчев, възползвайки се от неубедителна меса на вратаря, донесе и успеха за любимец 13. Трета поредна победа за зелено-белите в шампионата на първа лига. Наистина невероятен матч, уважаеми зрители. А всеки момент отново ще чуем и отзивите от главните действащи лица в този сблъсък. Нашият колега на терен, репортерът ни Николай Сурдов, ще вземе мненията на състезателите на любимец 13 и Балерини.
Тук сме с Александър Бачваров, менеджера на Любимец 13 Варна. Господин Бачваров, хубав матч, красив матч, по два гола на двамата ви централни нападатели. Хубава асистенция на вратаря ви Гален Милков за третия гол. Какво ще кажете? Получи се, смятам един доста добър матч за стандартите на залата, където играем. Искам първо да поздравя противника. Добър отбор, един от най-добрите, може би, в лигата. Много сме щастливи от победата, която постигнахме. Трудна. Мисля, че обаче заслужена. И корав матч стана. Абсолютно съгласен съм с тези думи. Следващия ви матч също е не по-малко сериозен с отбора на Лудогорец Доброплодно. Сериозен матч с сериозен противник. Проблема при нас е, че доста хора ще липсват, за съжаление, другата седмица. Ще опитаме да компенсираме по някакъв начин. Смятам, че ще може да излезем и оттам от ситуацията и да постигнем един добър резултат за нас. Благодаря, успех. Всичко най-добро. Вратарят на МФК Балерини е до мен Велислав Маджаров. Господин Маджаров, какво ще кажете за матча? Много красив матч, много спорван, обрати имаше, много вратарски спасявания. Да, така беше. Злощастно загубихме. Добра игра показаха Любимец 13. Ще гледаме да подобряваме за напред. Имахте възможности да биете, но може би мал шанс да се обърна срещу вас? Именно, да. Може би малкият шанс и индивидуални грешки повляха. В следващия матч играете с Годзила. Смятате ли, че с лекота ще биете? Ами не мога да кажа, нямам поглед на тях, но ще видим каквото покажем. И те каквото. Който е по-добър, ще победи. Благодаря, успех, желая. Всичко най-добро.